Коя е тази машина? Ивал пусни. Няма. Мале, Ивал как не трябва. забива? Мамайко... Това е една Мамайко... Ивал. Мамайко, Абдале Соски. Тая коя е? Я ми кажете, тая коя е? Откъде пада? Тази е от втория акт. Ивал Айде. е от... Ужас, ужас, момчета, Да. ужас. Правете нова игра тогава. Чакай бе, той ще я пусне. Защо да правим нова игра? Ти не четеш чата. Никога. Мале, човече, направо това беше нещо невероятно.